На Дунавския бряг край село Ветрен се намира едно от най-големите рибарски селища у нас. Мъжете край реката не крият, че напоследък все по-рядко в мрежите им се хваща по някоя скумрия, а за чига или муруна могат само да мечтаят. Чига не съм ловила от 4-5 години. Хващахме едни малки есетринца и паструшки до така близо до кило, пускахме ги, но вече не са се появявали. Едно време, тук като имаше преди 30 години реален държавен риболов, на година се хващаха по 4-5 муруни. А сега то поне не се е чуло. То ще се чуи някой ако хване. Просто не се е чуло. Много рядко някъде се чува, че някой е хванал. Есетровите риби в Дунава изчезват. Популацията им през последните години е намаляла с близо 80 на 100. По примера на Румъния и в България до 2016 уловът им е напълно забранен. Те са критично застрашени. От 6 вида, които са живеели преди в долното течение на Дунав, в момента има само 4. Само чигата е застрашена, но въпреки това и този статус означава, че тя е в лошо състояние и трябва да се работи по опазването и възстановяването на тези риби. За да опазят популацията, природозащитниците зарибиха реката за трети път от края на миналата година насам. Във водата бяха пуснати 4 месечни чиги, всяка от които с тегло между 5 и 10 грама. Действащият национален план за опазване на есетровите риби е с 10 годишен период, който изтича в края на тази година.